Когато хората чуят лета България by Tour de France, си представят 50 килограмови прота, които ядат само салата и катерят Алпите с 30 км в час и после поглеждат мен. Здраво момче, което обича хубавата храна и кара колело за удоволствие. Истината е, че аз вече бях там. Няколко пъти. И оцелях. Трасето в пещера има своите тежки моменти, няма да ви лъжа. Но аз съм по-тежък. Родопите ще ви накарат да се изпотите, но това не е състезание за оцеляване. Това е предизвикателство срещу самия себе си, което всеки средно подготвен любител може да понесе. Усещането да караш по напълно затворен път, без автомобили, заобиколен от стотици хора, които пуфтят и се смеят заедно с теб. Емоцията те бута напред повече от краката. Така че ако си мислиш, че не си достатъчно готов, спри да го мислиш. Датата е 5 юли. Чакам те там.